Аз не проверих бензина. Забравих, аз като за първи ден. Желаеш ли да бутаме? Ще бутаме. Добре, така съм по-спокоен вече. Преди това в дясно, долу ниско в дъното може да видите Манярската пещера. Отгоре имало крепост и се твърди, че това е бил тая ниското от крепостта. Намирани са монети, накити, някои дребни неща. Не са ни се похвалили до сега с нещо по-голямо. Кой е луд? Пред нас е голяма червена скала. Има на нея гнездат черни щъркели, орли, ястреби и много големи бухали също така. Местото на черните щъркели е дупка в ляво, 30-40 метра под билото, най-голямата, която се вижда тук. Може и да са си заминали вече. Ниско долу до скалата има и естествен извор, до който може да се стигне с каяци. И общо взето всички дупки са пълни по тая скала. Свободни квартири няма. Преустройствата са забранени. Усвояването на терасите също. Трета година ни лъжат, че ще отпусна средства за саниране. Остава ни да кандидатстваме по програмата за фотоволтаици. Някои от вас забелязаха горе високо на билото и българското знаме. Това беше последната мисия на един от сървайварите, да сложи знамето на ръба и от тогава не сме го виждали човек. Шегувам се, жив и здрав си. Със знамето сме отбелязали докъде беше нивото на реката миналата седмица. Отпред пред лодката, ниско до водата, може да видите интересна колона, като три камъка един върху друг, леко вдясно вече. Даже отстрани се забелязва как е отделена от основната скала. Ако знаете колко трудно съм ги наредил. И тогава нямаше и лодки. На гръб съм ги носил тия камъни. Силен циментър, се пътнали още. Тук на това место е сниман един от първите български филми за цар Калоян. И имало сцена, в която е трябвало кон с конник да скочи горе от скалата. И как се смее, се едно, че не ми вярваш до сега, ти разказвам. Поне 50 на 50. Намерили са един местен, да го наречем смелчага, да не използваме нещо друго. Бил готов да го направи, но като попитали коня и той отказал категорично. Впоследствие променили сценария и хвърлили вместо тях чучело. Сега дали е дожаляло за човека или за коня, не се знае, историята мълчи. За същия филм е направено и много голяма масовка. Участвали са и войници, и цивилно население. И любопитното може би е това, че след като са гледали кадри от него, са забелязали, че тия, които са имали часовници, не са ги свалили. И
стънки. А може би са били и прави. Може ли цар Калуян да й каже, почва битката в 5 часа, те да не знаят кое време. Отпред в далечината на пешеходната пътека забелязвам и патици. Отпред в дясно върху крокодила, освен патиците и лебед. Виж и двата да им да правиш нещо да ядат. Пенчо! Как се знаят това, че идват? Айде, Пенчо, ще те изпреварят патици. А Пенка къде е? Лебеда Пенчо. Сигурно се е харесал някоя патица, стои тук при тях. Между другото, на патиците и на лебеда й давахме по 5 лева да си вземат каквото искат. И те се пропиха тия гадове. Закъсняват за работа, някой не идват. Да. Също така патиците са ни домашните любимци. Вечерно време и оставаме една кора за яйца и те я пълнат, сутрин да има за закуска. А по-интересното е, че около Велик ден даже ги боядисват. Как го правят този номер? А знаете ли по какво се различават мъжките от женските патици? Точно така, мъжките са по-хубавите, по-шарените. Но това е само при птиците и животните, момичета. Не се амбицирайте. Водата е студена, не ми се плува. В ляво видяхте рибари, ли? Да. Също е местна атракция. До вечера ще му дадем и риба. Трябва само да изтискат, до вечера. Не работи. Плаващата къщичка, сградите от камък, водни лилии около тях.